Здравейте хора, сега ще има Tombola. Ще снимам нова поредица на Skyblock. И сега ще има Tombola, например, да видим кой ще играе с мен. Ще избере един човек. В майко как много сега, защото не съм играл много време. Щяхте и добре. Така, и сега Tombola ще бъде нещо такова, което играе с мен в сервера. Ако искате да се запишете в Tombola, пишете запис, името си. Ще ви пратя сервера. В един клип ще обявя победителя, но първо трябва да натрупам малко повече такова абонати. Аз имам 2, искам като станат 5. Ще кача клип с победителя и с кой ще снимам. Нали, все пак. Да има някакъв смисъл. Ама го. Така, сега... да. Така, и ще има и други томболи, ще в майко лаги. Ще снимам много други поредици. Да, сега мисля да почвам поредица на сервер на Skyblock, ама този не е същия. Този оцелявам сам. Имаш навък. И да, това беше от тази Tombola, мога да се каже.